Borovița reprezintă un alt brand de succes al Bulgariei în domeniul vinului. Situată în depresiunea cu același nume, Crama Borovița este orientată spre producția de serie mică, chiar artizanală. Vinurile produse aici au un caracter expresiv, dat de specificul teroarului din nord-estul Bulgariei. Винарска изба Боровица, сгушена в белоградчишките скали, е мястото, на което ние държим много, защото това, което се получава от района в Белоградчик, е нещо ново, тъй като разликата за сега не се свързва великото вино, големите вина не се свързват с района на Белоградчик. А това, което ние видяхме тук, това, което получихме, е новото вино на района, тъй като това е облагодетелствано от Господ, облагодетелствано от магията на тези белоградчишки скали, които приютяват и лозята, и избата на Боровица. Теруарното звучение на нашите вина е от значение, тъй като голяма част от продукта, който се получава, той е почти недокоснат от ръката на човека и по този начин, чрез виното, ние можем да чуем гласа на природата, гласа на района, което обуславя получаването на изключителни, отличителни, незабравими, запомнящи се вина. Голяма част от нашите вина са, и от любимите ни вина, разбира се, са изключително подходящи за този терен. Пино Нуар, Шардоне, това са вина, които предполагат удоволствие и на ценители, познавачи на вина. И продукта, който получаваме на место, продукта, който държим в ръцете си, голяма част от хората го считат за сакрална ценност. И ние сами знаем, виното не е само напитка, виното е сакрален продукт. И чрез него ние можем да се насладим в тези години, които ни е трудно, в моментите, когато ни е радостно. Виното от района на Боровица е със стара слава, но сега с много по-голяма мощ и на съвременни моменти и условия, то може да заеме своето място, за да покаже величието, неповторимостта и отличителния характер на един район. Това, което може да се получи от скалите, тази сила, тази мощ, тази неповторимост, и човек може да види района също и чрез виното, което се намира в изба Боровица. Нашата цел е точно това. Правенето на такова вино за нас е удоволствие, за нас беше мечта, а сега е изключителна гордост. Ние знаем, че тези вина ще присъстват в съзнанието на всички тези, които ги опитат. Затова ние можем само да пожелаем на здраве и да ги запомнят.